Здравейте, прекрасни! Как сте? Надявам се, че сте добре. Аз се казвам Инна и добре дошли в видео вебинара Цветови бани. Благодаря на моите студенти за въпросите, които ми задавате, за уникално доверие, което ми проявявате. Моята, бих казала, не публична личност, защото всеки път се крия в видеята, в справочник на колориста. Благодаря ви от сърце на всички до един. И в благодарност искам да споделя с вас информация за да се научим да отваряме умът си, да отваряме разума към нови знания, като не забравяме за стари, също така успешни, и да използваме в работата нови методи на работа. За никого не е тайно какво е двойно матиране. Който е студент в моите курсове, това е тренировка от трета сесия. Успей с формула за боядисване на коса. Знаете този курс, видеокурс. Сесия техники на боядисване, сесия номер 3, тренировка номер 12 с название техника 10 кичура и трипластово матиране. Практика. Който се интересува, може да се подсети, или който все още не се е присъединил към именно тази сесия, защото не знам дали знаете, те вече са разделени. Всяка една сесия отделна част от общ курс, успей с формула за боядисване на коса, и може да ми пише на имейл или под това видео, ако желаете да се присъедините към тази стъпка. Много важна стъпка, сесия номер 3. По-късно ще ви покажа как да я намерите тази сесия, за тези, които ме е питал. И така, какво е трипластово или двупластово матиране? Приятели, а всъщност, замисляхте ли се, това е 3D боядисване. А какво означава 3D боядисване? А след като ми зададохте този въпрос, аз ви отговарям. Това означава, приятели, визуален, обемен цвят. И това означава и обемно пластово, на пластове. Дълготрайно отмиване на цвета. И в това видео ще разберем за многослойно, многопластово боядисване, кой както му харесва, с помощта на, както виждаме на екрана, перманентни бои, с помощта на канал и с помощта на коректори. И след което ще ви покажа резултата, как работих аз от горе споменатото ми в видеокурса, и след което вие ще можете да прилагате на практика. И сами да се уверите, че боядисване послойно на пластове, както казвам, може да изглежда много красиво, много изкрящо върху косите и на вашите клиенти. От сърце искам да споделя. Голямо предимство е в това, че цветът се получава, както казах, освен че е изкрящ, лъскав, той свети цветът. И което е най-важно, дълготраен, т.е. траен цвят. Цветът се отмива в по-продължителен период от време. И разбира се, получаваме доволни клиенти. А за нас, като за професионалисти, многослойно матиране, това е много интересен, приятели, творчески процес. Получаване на интересни цветове, вкусни цветове, богати цветове. Ние получаваме и възвръщаемост на клиенти, техната
признателност и благодарност. И какъв е принципът на работа? Аз ще ви отговоря след като ви възникна такъв въпрос. Принципът на работа се заключава в слоеве, т.е. поетапно слоеве, а именно първи слой попива в дълбочината на кортекса. По-късно ще видите. Втори слой, картинката, условно на повърхността на кортексен слой, близо до вътрешната страна на кутикула. И трети слой, вътре и на повърхността на кутикулата с образуване на защитен филм. Т.е. това е един филтър. Кой както иска да го нарича. Бариера, една бариера, защитен филтър. И как работи това? Нека да разберем самия принцип тук и сега. Ако работим с перманентни бои, принципът на многослойно нанасене на боядисваща смес е построен върху работа с правилно оксиданта. Ето тук виждаме 6% оксидант, около думата кортекс, около дума кутикула виждаме ДП, което означава директен пигмент, и между кутикула и кортекс имаме показатели 1,5 и 3% оксидант. А именно, колко по-дълбоко проникване в слой косъм залагате, т.е. това боядисваща смес, толкова по-висок процент оксиданта избирате да използвате в тази смес. И обратно, колко по-на повърхността по-отгоре прониква боядисваща смес, толкова по-малък, по-нисък процент избирате вие. Тоест, вие може да избирате в някои от случаи от 12% оксидант до 1,5% оксидант или активатор. Или от 9% оксидант до 1,5-3% оксидант. Трети слой затваряме с директни пигменти. Ето ги тук. А това могат да бъдат цветни маски, балсами или добавяме цветни пигменти в маска, в бялата маска или в балсам добавяме цветни пигменти. И разбира се, всичко това правим с знания по колористика и цветова система. Трябва да познаваме колористичен часовник, който е вътре в курса академична колористика, който не се е присъединил, трябва да го премине, за да му стане понятно и ясно за какво говоря. И който не се е присъединил към този курс, както казвам, и си задава въпроса откъде да започна, все пак, който в самото начало, това е сесия номер 2. В края на това видео ще ви покажа, в края на този вебинар. А който го е преминал, сесия номер 2, горещо препоръчвам академична колористика, сесия номер 4. И така, пример с перманентна боя. Това е от курса снимки. Не съм доволна от качеството на самите снимки, но резултата беше потресаващо уникален, при положение, че тази манекен кукла, Анжела, е била подложена на множество боядисвания, кичури, обезцветявания, техники и така нататък. Резултатът беше много добър. С перманентна боя комбинирах и с коректор. Формулата ще я видите по-долу. Тук работим с различни проценти на оксиданта с помощта на цветова баня. Някои още я наричат обливка. Цветова баня, това е, приятели, начин на експресно матиране на коса върху измивна колона. Формулата
още казват лекало на цветова баня, е боя плюс оксидант плюс шампуан. С пропорция на смесване 1:1:1. Но количеството на шампуан може да се различава. Това зависи от степента на яркост и насищане на цвета на боята и от изходен фон на изсветляване, с който работите вие. Също така и очакван желан резултат от клиента. Всичко това трябва да бъде съобразено. Колко е по-светъл фон на изсветляване и по-наситена е боята, която ще използвате, толкова повече оксидант и шампуан трябва да добавите в смес за пластово матиране. Тоест, трябва да се постигне максимална прозрачност. И така, по този начин нанасяме първи слой с добавяне на 6 или 9% оксидант. Защото точно тази преоксидация, това преоксидиране ще помогне на сместа да проникне в вътрешен слой на косъма и да се настани там, вътре. Ще приведа пример. Например, работим с косата блонд и фон на изсветляване на, да кажем, 8 височина на тона. Правим формула с цветова баня. Да предположим, боите са 8.1 пепелен плюс 8.4 меден цвят. Смесваме, добавяме шампуан, известно количество, плюс 6% оксидант. И това не означава, че ще се получи 8 височина на тона с тази формула. Не, приятели. Защото за сметка на методът на цветова баня, ние правим прозрачен цвят. След това измиваме само с вода, т.е. оттенъка се е образувал вътре в косъма, след ваше визуално наблюдение, и веднага правим втори слой. Правим като имаме в предвид физика на цвета. Например, казваме, ами да, бежов цвят сме получили. Чудесно. От първи слой приключихме, но в повечето от случаите, приятели, да помислим, да се замислим, клиентката ни се намира в затворени помещения, например, ако някой работи в банката или в поща, няма значение. И там навсякъде обикновено зелено осветление, лампи. А за това трябва да добавим една капка розовещ оттенък. Капка говоря образно, всеки на според индивидуален казус. И, например, добавяме перлено червено. 7.26, двойка е перлено, шестица е червено. Отново с цветова баня поредната смес, т.е. може да се окаже трета смес. Или може да използваме метод на дифузия, да се разтвори пигмента с вряла вода. Ако някой го интересува, пишете ми отдолу в коментарите. Аз ще направя видео и как се прави дифузия. И така приключваме втори слой. И благодарение на това виждаме вече перлен, благороден оттенък, който се нуждае от трайност, от запазване, от укрепване този цвят. И трети слой нанасяме, например, може да се използва бежова маска или директен пигмент. Както знаем, те могат да бъдат различни директни пигменти. За тях говоря също в академична колористика. На днешно време всеки един професионален бранд предлага тези цветни маски, приятели. И избора е изцяло на ваше разположение. Тоест, това са продукти, които образуват защитен филм на повърхността на косъма и оставя предишните
слоеве, вътре запазва ги за по-дълъг период от време. И така, продължаваме да приключим темата с тройното матиране от курса ми. Сесия номер 3. Боядисване. Техники на боядисване. Така. Ето тук на слайда може да проследим формули, с които работих в горе упоменат курс, с използване и на коректор, и на трайна боя. Тоест, ето това е тук. Това беше косата преди и това косата след. Едното на слънчева светлина до прозореца, другото е другия цвят е до изкуствено осветление в салона. Първа стъпка. Първо матиране, виола, коректор на фармавита 5 грама, плюс тук взех 3, избрах, защото косата беше много изтощена и нямах нужда да взимам по-висок оксидант, работих бавно, плюс 3% оксидант, 5 мл и плюс Color шампуан 10 части. И втора боя 6.3, 15 грама плюс 3% оксидант, 15 мл и шампуан 10 части. Всичко това се емулгира с визуален контрол и отмива се и след това веднага, без да се чака, 7,46 медено-червен, 6 грама плюс 3% оксидант. Избрах да работя с тройка. И шампуан 10 части и визуален престой, както казах, до 20 минути. Измиване с умерено топла вода. Направих зелево наслояване и четка и сушар. И ето виждате какъв резултат. Снимките оставят да желаят по-добро. Трябва да се усъвършенствам в това отношение, но самият цвят, повярвайте ми, просто уникален. С помощта на тройно матиране. И така, преминаваме към следващ принцип на пластово матиране с кана. Какво пък е това, може да кажете вие? Каква тази кана? Ние сме в ужас от тази кана. Но този начин го прилагат в Академия за фризьори на Жак Десанж. И преподаватели там правят препигментиране с кана върху много убита и изтощена коса. Коса на памук, представете, блондинка, многократно изсветляване с блондори, различни експерименти в домашни условия и се получава коса на памук. Мека. И в кои случаи е подходяща тази процедура с кана? Ето този случай. Ще ви отговоря, след като възникне такъв въпрос. В случай с много изтощена коса блонд, когато е на жълти петна, когато краища са много пориозни, изтощени, косата просто се накъсва. И всеки един повърхностен оттенък ще се провали в тази пориозност. Разбирате ли? Давайки ни неравномерен цвят в косата. И цветът отгоре на всичко ще бъде и матово мръсен. Той няма да е изкрящ и преливащ. И ето в такива случаи може да се използва кана. Как се прави? Може да си записвате. Правим много течна смес. Какво имам предвид? Това са 2 супени лъжици кана. Добавяме 300 мл току-що завряла вода и без да се притеснявате, правите вряла вода в кана за кафе, предполагам, че всеки има в салоните, и давате малко да престои. Нанасяте върху косата на измивна колона, може да работите и след обезцветяване веднага и не се страхувайте, че тя няма да може да се премахне в бъдеще. Говоря за кана. Тук е много важен акцент. Тази кана трябва да бъде добра, професионална кана с добро качество. Лавсония. И всичко ще бъде наред. Косата ще бъде щастлива. Както обичам да казвам аз. Отново, повтарям, акцентирам ваше внимание, че не става въпрос за магазинска боя, а за кана с много високо
и добро подбрано качество, без никакви примеси. Бранда Ортего предлага много добра кана. След като изплакнете косата с тази течна смес, след времеви престой от 5 до 15 минути, и виждате пред себе си прасковен равномерен фон на изсветляване, веднага отмивате, но пак ви казвам, в зависимост от това какъв цвят искате да получите в крайен резултат, може времеви престой да бъде и до 15 минути. Удължавате. Наблюдавате до 2, 3, 5 минута, ако ви харесва, за постигане на вашия казус. Отмивате, ако смятате, че още трябва, и престоя до 15 минути. Ако искате по-тъмен цвят да получите в крайен резултат. И втори слой нанасяме боя плюс 3% оксидант. И работите в тази техника. Цветова баня. Или може да изберете просто да матирате коса с перманентна или полуперманентна боя. Например, 9-та височина на тона с желано цветово направление и ще получите изравняване на фона на изсветляване и страхотен, приятели, изкрящ цвят. Принцип на работа с коректори. Надявам се, че до тук идеята ви е ясна. Ако имате въпроси, с удоволствие ще ви отговоря отдолу в коментарите под това видео. Очаквам с нетърпение да задавате въпроси. И така, принцип на работа с коректори. Тук смисълът е следен, приятели. Ако вие не искате да придавате допълнително височината на тона и да работите само с помощта на смесване, например, първи слой да се направи с зелен коректор, а втори слой с червен коректор. Например, върху блондинки, ако работите, знаем пропорциите на смесване какви са и ще получите разкошен, бежов, актуален оттенък. Но трябва опит. Ако се съмнявате, пробен кичур, който е по-напреднал, направо работи. Или първи слой да се матира с пепелни оттенъци, т.е. това син микстон, а втори слой да се положи отгоре, да се нанесе с оранжев и да се получи бежов оттенък. Или първи слой може да направите красив натурален цвят, например възвръщате с предпигментация цвета. Втори слой да направите с червен коректор. Или обратно, ако работите с побеляла коса и на вас ви е необходимо да направите предпигментация на косата, да я пигментирате, да я напълните с пигмент, то първи слой с коректор, а втори слой с перманентна боя. Тоест, така или иначе, вие правите по този начин траен резултат. Но, когато работите с косата блонд, то по-добре е отначало да се нанесе основен цвят, а след това неутрализацията да се направи с коректор. Първо 8.1 боя, а след това оранжев коректор, например. Или, например, ако вие работите вече с по-тъмни оттенъци, то тогава обратно. Отначало правите общ цвят, след което с коректор, или отначало с коректор, а после цвят. Така ще изглежда цветът по-плътен. И, приятели, важно е да запомним, че създавайки цвят в косата, ние работим по закона на колористика за фризьори. Тоест, първи закон, запишете си, това е комплементарност. Тоест, това са цветове, които са срещуположни един на друг. Когато го използвате този метод, помнете, че визуално затъмнявате цвета на косата. Тоест, всяка една неутрализация може да доведе
до визуално нагледно затъмняване. Втори закон. Запишете си. Допълване. Тоест, какво означава това? Създавайки, например, меден цвят, отново академична колористика. Първи ще е меден, а втори слой може да се добави червен с цветова баня. Или, например, може да се направи подложка на цвета с жълт коректор. Правим подложка. Помним, когато правим на зъболекар пломба, винаги зъболекаря ни прави подложка. И ние не го питаме каква е тя. Но както и да е, подложка на цвета с жълт коректор и върху тази основа правим меден оттенък и това ще помогне за изравняване на базата, на изначална база на косата на ваш индивидуален клиент. А тя е различна, както знаем. Защо са необходими тези слоеве? Надявам се, че вече е ясно и понятно. За изравняване на базата. Ако при работа с косата блонд, вие създавате отначало студен фон с едно матиране, а след това топъл, благодарение на който всичко се изравнява. А когато създавате ярки оттенъци, то вие правите подложка на цвета, как се прави в сесия 1 показах, а именно изравнявате отначало по-малко наситен цвят, а след това по-наситен оранжев нанасяте. В виолетовия случай по-добре, разбира се, да се направи първо синя подложка, т.е. пепелни оттенъци, а след това да се нанася виолетова смес. Сигурна съм, приятели, че тези от вас, които работят по този начин правилно, имат много благодарни клиенти, защото те са доволни от траен резултат, който постигате и че се отмива красиво. Няма такъв цвят, който не се отмива. Но факт е, че се отмива, но трайно се отмива. Продължителен период от време и отгоре на всичко, което много добре изглежда визуално, обемен цвят. Придава обем в косата, цветови обем. И искам от все сърце да ви пожелая късмет в практикуване, а който иска нагледно и да разбира точно за какво говоря, да се присъединяват към абсолютно всички сесии в моите курсове по колористика. Те са свързани един с друг и се предлагат различни варианти на решаване на казуси. Линк за присъединяване ще оставя, разбира се, под това видео и имейл за контакти, а ние задавахте ми въпроси. Ето това така изглежда сесия номер 4. Това е академична колористика. Това е откъде да започнете. Сесия номер 2 за съвсем начинаещи. Ако не сте преминали този курс, как да науча основите на колористика лесно за 30 дена. И също така говоря за курсове, които споменах на продължение на това видео. Сесия номер 3. Модерни техники на боядисване на коса. Тук се намира видео 12. Ето тази коса, където я правих. Трипластово матиране в този курс. Пишете ми въпросите в коментарите. Ако информация е била полезна за вас, поставете ми лайк, приятели. Задавайте въпроси, обратна връзка, винаги казвам, много е важна за мен, за да давам адекватна информация на ваши запитвания и с нетърпение ще очаквам обратна връзка. Отново повтарям, обратна връзка е важна за мен. До скоро! С вас бях аз, Инна Иванова, фризьор-колорист, създател на учебни помагала и курсове за колористика, за фризьори, начинаещи, напреднали и бъдещи. Чао, чао!